На рожден ден, като на рожден ден, не може без торта. Всички автори, които са рожденици, да дойдат тук при мен и да ми помогнат да духнем свещта от тортата. Естествено, че отговорността ще бъде лично моя, обаче една подкрепа е много важна. Айде, Лили, идвайте, Свилене, всички. Идвайте, рожденици! Това не се очакваш. Снимай го така. Дай да сложим тук свеща и това е. Само ще отдухнем. Не, ще отдухаме. Наско ще ми помага, той каза. Паднала торта. Веско, идвайте. Аз ли съм? Айде, артистично. Давай. 3. Милите най-силно до духа. Ами това е сега, какво да ви кажа? Що бе, така ще се запомня. Сега духахме, сега се чукаме вече. Айде, давай. Сега се държим здраво всички. Всичко да сдържим. А сега вече е свободна програма, ще си почерпим и ще има и... Торта. Танци до зори. Ритъмен блуз ми е обещал Коци Тултонов. Ритъмен блуз. Въпреки всичко има торта за тези, които познаха. От чистата част. Аз исках да бъде даже метър на метър тая торта. Си типа 1000 метра. Защото всичко е в рамките на един квадратен метър. Обаче се отказах в един момент, защото се сетих, че вратата е по-малко от 1 метър. И тя нямаше да може да мине през вратата. И още тогава ще да падне. Тя си падна тук вече. Колко е голяма торта? Тази 60 на 60. Много малка торта, какво е така? Как ще е малка? Не видя ли каква е голяма? Айде да си живи здрава, Тони. Айде на здраве. Благодаря. Благодаря и ме подкрепяйте.